Самагия много ми е приятно. Нямам гласа на Марти, малко съм по-високите. Обаче аз съм единствения, който не е диджей тук. Там виждам, че е малко шумно. Ще се опитам по-технично. По-далече говори, бе. Аз съм осветител. Работя главно. Стоя. Да си говоря. Добре. Главно работя по сватба. Марти, ти си стой. Идеята на днешната ни среща е набързо да говоря за нещата, които най-често ме питат. Именно. С кой софтуер да свети? Сега в случая това е LedgeOK, но освен него имам демонстрации на още няколко. Идеята е да набързичко да ви обясня кои са основите, какво правят софтуерите и съответно как да си изберете за вас самите софтуер, който работи. Второто нещо, което най-често ме търсят, е за профилиране. Или, когато някой си вземе, да кажем, осветление, което е без готов профил, или реши да внася нещо, което е без готов профил, да ви покаже как по най-лесния и бързия начин може да се направи това нещо. Ще ви бъде ли интересно? Алегорна тишина. Всички. Нищо. Значи, ако пусках музика, може би щеше да е друга, но идеята е следната. Стига се смявай. Между другото, пишеше, че Краси ще изнася лекция, но аз не съм Краси, да? Това го разбрахме. Сега. Много набързо. Знаете ли колко от вас предлагат осветление? Всички предлагаме. Има ли някой, който не предлага осветление? Може би обърках въпрос. Без ти навяга и това ще ти е интересно. Добре, избягай. Той ще гледа на лайф. Така, щом всички предлагате, колко от вас използвате някакъв софтуер? Всички. Окей, супер. Колко от вас са с LedgeOK? Добре. Двама, трима. Окей, супер. Колко от вас ползват ADJ, MyDMX3? Окей, супер. Има двама, трима, четирима. Окей, идеално. Колко от вас ползват MPC? Или в момента Onyx? Идеално, трима души. Супер. Колко от вас ползват така наречения Love Mix, който всъщност е пулт? Да, това е малко по-различно. Сега, идеята е следната. Първоначално си избираме дали ще работим с лаптоп или ще работим с конзола. Така наречените конзоли са Grand Ma тройката, която струва колкото един апартамент в София. Другия вариант е конзолата на Obsidian Systems, която е някъде между 10 и 15. Третия нов флагман е Love Mix, който е на платформата на DJ. Какво ни позволяват те? Тъй като това са конзоли. Те са си стандалони. Аз ще се намаля, че съм много шумен. Добре. Тъй като това са конзоли, там се елиминира проблема от сорта на Windows Update ми тръгна, лаптопа ми заби. Тоест, самата конзола си командва без някакви допълнителни драйвери. На нея трябва само ток и трябва да се изкара сигнал. Това е най-готиното в LoveMix. Сега, какви са плюсовете обаче на системи, които са вързани към лаптопи? Както е, примерно, LedgeOK. Плюсът на тях е, че ние можем да си вържем различни видове софтуери. Колко от вас ползват LED екрани или проектори? Окей, супер. Когато се правят големи сцени, това, което повечето осветители правят, е пускат осветлението на таймкод, който таймкод се вързва към Resolume Arena и по този начин се получава синхронизация между осветление и видеоекрани. В случая Obsidian Systems, това, което е наследника на LedgeOK, на другия лаптоп, аз ще да го върта, ама само секунда. Трябва да ти държиме микрофона ли? Ми малко сложно става, да? Достай го. Няма лошо. Здрасти. Опа! Опа! Тук стана скъпо вече. Да. Уй! Не са стойки. Готиното на този тип софтуери е, че чрез трети тип програма или third party програма, която да взима таймкода от Onyx или пилото от MPC, може на един лаптоп да има две различни програми, да се командват две различни неща. Какво ни позволява това? Естествено, да си спестим купуването на една по-голяма конзола. Сега, второ нещо.
Има мероприятия, на които не е нужно да се носи нито лаптоп, нито нищо. Има варианти, така наречените DMX рекордери, които представляват ето това нещо, което е супер маничко. Ако някъде се носи само Uplight и не е нужно някой да сменя цветове, примерно да се направи за окраса някъде, едно такова устройство спестява много мъки. Спестява едно дистанционно, спестява мъкнене на лаптоп, най-малкото защото може да се запишат на него до 255 различни програми с продължителност 12 часа, които да си върват една след друга. Тоест, има всякакви различни варианти. Сега, интересно ли е да видите как се прави един профил? Винаги може да задавате въпроси. Аз за това съм тук. Аз съм тук, за да ме питате някакви неща, които ви затрудняват вас конкретно. Сега, колко от вас имате осветители, с които работите? Аз боря ли се? Там, ти снимай. Така, колко от вас имаха осветители? Добре. Идеално. А те ли ви правят профилите? Когато вземат? Идеално. Окей, супер. За тези, които нямат осветители, когато си закупувате осветление, обикновено човекът, от който го взимате, ви предоставя профил. Но когато решите, има ли водичка някъде, че пресъхнах? Много благодаря. Много благодаря. Благодаря. Може ли аплодисменти за мен? Той си прави крачки да се добре, тласкате, още не сте заспали, идеално. Между другото, още 50 минути имам да ви говоря, така че стягайте колоните. И между другото, това ми е първото говорене пред толкова много хора, нали, правейки презентация, така че ако не се справям добре, псувайте ме на ум, че се разсевам. Така. Ще разбереш. Това е ясно. Сега, как се прави един профил? Показвам го в случая с Light.UK, после ще го покажа с Onyx, как се случват нещата. Има два варианта. Единият с офлайн визуализатор, извинявам се, че съм седнал, но просто ми е по-удобно. Единият вариант, който е най-бързия, е да се дефинира въпросния профил. Тъй като всяко едно осветително тяло върви и идва с някакви различни режима, някои идват и с един. Сега, това 10 ча означава, че работи в 10-канален режим. Това означава, че всеки един канал има някаква функция. Окей, следите, това е добре. Така, Мартин Light.UK направи супер удобно, много ти благодаря още веднъж. Проблеми да ще ти дам на фирмата, да? Не знам кой е там. Чел ли някой лаптоп, че стане интересно? Тогава ще ти дам сметката. Ще се задал, бе. А после ми каза, че няма и плаща вредни. Та, общо взето в Light.UK е много яко разделено всяко едно нещо, защото под интензитет само трябва да му кажем кой е канал, който отговаря за функцията. Обикновено всяко едно тяло идва с някаква книжчица, с някакъв документ, в който производителя или китайците са написали вътре всеки един канал за какво означава. Всеки един канал има 255 единици. Скучно ли ви е? Ще става и по-скучно. Сега, идеята на тези софтуери е да може да командваме всички тези 255 единици по най-лесния вариант. В случая това, което трябва да направим, просто да го научим софтуера да си разпознава каналите на всяко едно тяло. В случая знаем, че отиваме на нива, имаме каналите, всеки един канал отговаря за едно нещо. Предварително си ги надписваме по книжката, нулевия си явява първи, пише в книжката интензитет, слагаме вече. Сега това е профила на Uplight, който виждате около вас. А защо нулевия се явява първи? Може да кажеш? Моля? Защо нулевия се явява първи? А в книжката си едно. Просто защото самия Мартин така направи. Идеята е, че той взима първия адрес, който и той се явява за това нулев. Да, но това е логиката. Малко объркващо, докато се свикне, но веднъж човек като свикне, че почва всичко от 0, а не от 1, там нататък е лесно. Сега, кръщаваме си ги всичките. По принцип са помислили от Мартин. Все пак Мартин е софтуер от 98 година. Това е един от първите софтуери, който прави точно това. Да може да се командва осветление през лаптоп и да не се влади един топус с 512 фейдера, които да командват всеки един адрес. И сега, вътре си има
контрол за RGB, в който му показваме кои са каналите, обучаваме всяко едно поленце, както го виждате отгоре, и си му показваме кой адрес е. Общо взето това е логика. След като му покажем кой адрес, коя функция е, те си разделени. Пани, тилца, нагоре, надолу на маковете. Intensity и Lamp, вътре са абсолютно всички функции, свързани с димери, с стробота, като има си някои важни неща. Blackout Values, това е за общия контрол, тъй като има някои функции, които се отнасят за абсолютно всяко едно тяло, вързано и програмирано в самия Мартин. Тоест, интензитета, когато го маркираме на всяко едно тяло вътре, ние можем дали чрез бутон за Blackout или чрез вградения мастър за интензитет да командваме интензитети отделно. Но за това после. По-детайлно. Така. Global Control, това си е ясно. Вътре са всеки един moving head. Като изключиме лошовете, по-конкретно, т.е. говорим в момента за хибриди между спот и бим, или само за спотове, или само за бимове, тъй като лоша е една пита, в която няма глобови улове, съдържа в себе си различни колелца. Не знам колко от вас са виждали разглобен moving head. Говориме за някой с лъч, който е, да кажем, от 25 градуса нагоре, нали? Но вътре си има моторчета, има и колелца. Най-чисто и просто казвам. Едното колелце отговаря за цветовете, второто колелце отговаря за фигурките. Global контрола ни позволява да вкараме ръчно всеки един адрес, на който има такава фигурка. Вътре си има bitmaps, който няма да го отварям, защото ще прегрее лаптопа, който е свързан с картинки на всяка една фигурка. Това е нещо, което отнема малко повече време да се вкара, за да се обучи. Освен ако не ви интересува как изглежда самата фигурка в софтуер. Има си фиксиран цвят, който е конкретно може да се ползва, както в случая аз съм използвал за бялата светлина, за 3 допълнителни диода в самото парче, но той главно се ползва за moving head-ове, да може пак по същия начин да се дефинира всеки един цвят. Така. Ефект контрола, това са вградените ефекти. Много от осветленията вървят с вградени вътрешни ефекти. Както примерно е функцията за реагиране по такта на музиката. В случая това нещо и аз го имам дефинирано и мога да пусна целият плейт да е по гласа ми. Но това е вградена функция. Това не е нещо, което осветителя прави. Така. Някакви въпроси относно профилирането? За момента не. Супер. Надявам се да съм бил изчерпателен. Така. Всяко едно тяло работи по различен начин. За това са класифицирани. Затова си има LED пар, който съдържа малки парове. Затова имаме спотове, затова имаме лошове, затова имаме бимове. Всеки работи в различни режими, всеки използва различен брой канали. Идеята да профилираме е да обучиме софтуера по най-лесния начин как да си разпознава канали. Има и някои скрите неща вътре. Примерно, сега, не знам колко от вас са профилирали на ADJ, но ADJ има офлайн визуализатор, който седи най-отдолу. И визуализатора си показва в реално време програмата как кара всяко едно тяло да свети. Ако профила не е дефиниран правилно, или е сложена иконка на интензитет, която иконка да показва, че димер е изключен, въпреки че единицата е пусната, офлайн визуализатора няма да работи правилно. Тоест трябва много внимателно всяко нещо да се програмира. Иначе губите някои от функциите. Сега, яд ме е, че не можах да подкарам ADJ-а, но секунда. Сега ще забие и другото, не бой се. Това не е работата. Не по-добре да се отвори водата до лаптопа, че... Да не му проверим IP-та ли?
Краса много пуска специално спокойно да води свобода. Той ли? Да, екстра приказвам. Аз предпочитам сватби, да не такова. Така, аз съм по детски департите. Това е Obsidian. Или това е наследника на M-Light и наследника на Martin Y2K. Това, което разликите между двата софтуера. Сега, както виждате, тук нещата са много по-подредени. Разделени са менютата, има си програматори, има си абсолютно всичко нужно, има си и пач. Разликата е, че Obsidian Systems правят нещо много готино. Obsidian Systems има цялата им библиотека качена онлайн. Когато имате някое осветително тяло, което не съществува в библиотеката на Linux, може да им пуснете заявка, за да ви създадат профил, който да работи. Друго нещо, което Obsidian Systems има, а Y2K няма. Има предварително вкарани програми за цветовете. Което е много яко. Защото ако всяко едно тяло го дефинираме правилно с цвета, софтуера автоматично има програма, която отговаря за този цвят. Така работи и Lovemix, така работят и много нови софтуери. Конкретно ADJ или MyDMX3, поправете ме ако бъркам, но няма готови препрограмирани цветове. Окей. Сега, иновацията, казвам иновация, защото това нещо го има от край време, е звуковия контрол на Qt-то. По принцип, доколкото прочетах, има лекция на SoundSwitch, нещо, което аз не съм запознат и ми е супер интересно да науча повече, тъй като SoundSwitch дига летвата много нависоко с звуковия контрол, но това нещо го има още и от самия Martin Y2K. Идеята е, че правим функция, която се нарича секвенция, в която секвенция се съдържа информация, било то за интензитет или за цвят. Чрез подредбата в така нареченото Q, което е списък за изпълнение, ние можем да постигаме различни светлинни ефекти. За какво ви говоря за звуков контрол? Q-тото имат така наречените спусъци или тригър. Новите софтуери ни позволяват, както и Obsidian, както и M-Light, както и ADJ, позволяват ръчно да вкараме BPM-а. Т.е. такта на музика. Оттам нататък всяка една секвенция се синхронизира в Q-то по BPM-а. Било то по BPM-а, другия вариант е можем да му пуснем аудио. Единият вариант е да хваща атмосфера от микрофона на лаптопа, другия вариант е да му пуснем ние аудио отделно в хаос. Връщам си Y2K. А какъв е недостатъка спрямо Y2K? Недостатък е, че е скъпо. Колко това по-скъпо е единствения недостатък. По принцип един Obsidian, оригинален Obsidian говориме, ето тази кутийка. Сега, има много варианти. Тази кутийка е 860 лева, като искаме, ако искаме, може и да е поскъпнал, 860 беше в Томан преди доста време. И може да, но ако искаме да пуснем MIDI контрола и да освободим малко вселени, нови 1300. Защото тези програми все пак са нови и работят с MIDI, което означава, че можем да включим едно EPC на Akai, за да може, вместо да си чупим клавиатурата на лаптопа, да имаме директно отделни фейдери, както бихме имали на един осветителен пулт. Чай, сега ще задам въпрос. Ние що не работиме с новото, а работиме с старото? Ние работиме с новото. Но понякога. Извинявай. Главно работим с Y2K, чисто и просто, защото нещата толкова са подредени. Няма смисъл да се ползват допълнителните вселени в Obsidian. Разликата между Martin и всички останали софтуери над него е в броя вселени, които поддържат. Защото всеки един софтуер си поддържа определен набор. В случая Y2K е с 4 вселени. В
какво означава 4 вселени? Това означава, че те могат само там да не отиде плойта на край. Момчета леко спаровете. Да, че И никой не ги краде. ще ме глобят и става страшно. Големите мойки нямат крадене, брат. Да. В случая, в една сватба, на мен не ми се е случвало някой да иска повече от 120 осветителни тела. Това говоря, мувин хедове, ъплайти, без значение. Ако се прави концерт е едно. Но сватбата, колкото и да е малък концерт, не знам, не ми се е случвало да се налага да се владат повече от 4 вселени да се ползват. Тоест, тук това, което определя е колко осветителни тела разполагаме. С колко от тях ще работиме в дадената ситуация. Търсиме максималния вариант. Аз конкретно съм с 4 вселени. Аз конкретно. Аз нямам ни едно. Аз нямам само лаптоп. Ачо, покажи 44... Сега ще ви кажа. 60, около по-малко 60. Имаме... 50 и няколко. Не си мисля, че проявяваме уважение. Не. Колко концерта се свети, защото преди малко каза за концерти? Не концерти, сватби. Сватби. Защото спомена за 120 устройства в концерти. Това е различно. По принцип, ако говорим за концерти и такива неща, конкретно аз нямам опит с такива събития. Но съм се интересувал. Ходил съм при колеги, ходил съм при Симеон, един от учител много готин, на сцени, гледал съм как се работи, защото просто ми е било интересно. Мен никой не ме е наемал... Ачо, за концерти има апостол, бе, мани не... По принцип, да. Има си хора за концерти, аз съм гледал, защото ми е било любопитно как се правят нещата на голямата сцена. Но, тъй като аз си работя... случаи сме на сватби, бе, човек, стига Но, тъй като аз работя главно по сватби, както казах в самото начало, в случая обсидиана не ми допринася кой знае колко, тъй като той е неограничен в броя на вселените, с които работи. Вада лайт жокея, чисто и просто защото е удобен и защото има много яки вътре неща в него, за които не се говори. Лайт жокея, който е технология 95-та, има аудио тригъри. Сега не знам дали виждате добре, но ще го сложа на цял екран. Той е за тези пустици, които говорих по-рано. Истината е, че той през цялото време оглавя, пикове и ако му дам някоя програма да я пуска само единствено когато лови определен пик, имам звуково командване. Или, за да може да го видите по-лесно, в действие, влада си една двойна програма. Така. Най-крайната колона са тригърите или начина, по който се сменят самите секвенции вътре в кюлистата, като опциите са три. Единият вариант е да си ги сменям ръчно, другия вариант да сменят автоматично, третия вариант е чрез аудио. В случая отиваме на тези двете, тъй като целият ефект се постига от тези двете. Слагаме говорителчето и те вече почват да се местат от гласа ми. Същото нещо можем да правим и за стойките. Тоест, това, че нямаме вграден микрофон в някакво осветително тяло, изобщо не е проблем. Сега, в случая трябва да си го настроя малко, защото имаме чувствителност, имаме кът-оф на звука, имаме и агресивност. Така. Тъй. Само така. Пусна. Така. Ще пробваме тук. Нещо не съм си свършил работата предварително. Олекна вече с нищо много. Тъй. Всяко едно мигване в... Привет. Да, вече сме на аудио. На аудио. На... Тоест ти го слагаш на определена програма и аудиото действа на нея, така Много ли? си шумен, виж какво става.
Абсолютно. Задавам му програма и той автоматично реагира на гласа. Без да ползва микрофона в стойките. Тоест, това си е нещо, което си го има в LightJockey. Имайте предвид, че това е много просто. Много елементарно. Трябва да се настройва ръчно. Имаме агресивност или колко бързо може да сменя вътрешната програма на самата секвенция. Както виждате отдолу си броят от 10 до 16 и аз мога да му задам колко бързо да ги сменя. Мога да му задам и колко трябва да е шумно, за да реагира, и същевременно мога да му задам дилей, т.е. след всяко пускане на след всеки спусък, колко време му трябва, за да презареди наново. И това позволява някои удобства, като примерно да оставиш програмата на такъв тип режим и да си работиш с нещо друго, да си местиш. Ако сега смениш самата програма, която продължава ли си по същия начин да е това? Това трябва да се, може да се пуска с копче и трябва да се пуска вътре от самото меню. Тоест за всяка една програма отделно се прави? Можеш да си го направиш автоматично за всички програми да бъде по този начин, но пък по този начин се губи друго ценно. Другото ценно, което се губи, ако се направи само гласово... Това означава, че си трябва осветител в тази ситуация. Да. Покажи ми кога не трябва. Ето в тази ситуация. Тогава ползва микрофончетата на неговите, така ли? Тогава ползваме тайм контрола вътре в самия LightJockey. Имаме общ фейдър за всички кюта, т.е. това е за всички секвенции вътре в кюто, като в случая ползваме 5 различни секвенции, останалите до 12 са 7, останалите 7 седат по този начин, за да не, като реално са празни. Можем да командваме скоростта на всяко едно по-отделно или можем да командваме всички в общ фейдър. Като логиката е следната. Когато е на 100%, работи на 100% от зададените стойности. Ако искаме да го забързаме, сваляме надолу, в този случай работи на 65% от зададената настройка. 20% става по-бързо, все по-бързо. И вече ако искаме да си играем малко повече, може да си в случая, аз съм ги наредил нещата така, че първите 3 да отговарят за стойките, 4 и 5 да отговарят за аплайт. Тоест, това си един стандарт, който на мен ми е най-удобен. И в случая... Можеш да обясниш как да се разшириш вселените на... Как? Кое? Кутийката, в принцип, доста се различна. Да, тази конкретно е една вселена. В случая има и такава за 2 вселени, но логиката е следната. Гледаме си колко адреси са максимум на всяко едно осветително тяло и си пресмятаме, ако имаме 10 бройки осветителни тела, 10 по-броя на каналите, които ще ползваме, виждаме това е бройката и си ги разклаваме вселената. В случая, това, което виждате в момента, са 20 аплайта с 2 стойки. Стойките работят в режим на 20 канала. Виждаме 1000 лева за осветление. Ти имаш предвид цена за клиент или цена? Примерно, да. В случая са 2 стойки по 20 канала, 40 адреса и имаме 20 аплайта по 10 канала на аплайт, 200. 240. Е цялото това нещо, като една вселена е 512 адреса. Моята идея беше, трябва да си поръчаш кутийка с 4 вселени, за да може да работи. Гризли може да го направи това нещо, доколкото знам. Има различни кутийки на пазара, тъй като LightJockey е вече много стара платформа и е спрямо производство, защото е заменен от Obsidian. Достъпа до нов LightJockey е ограничен, но хубавото е, че както виждате и в моя случай, аз съм с една бяла кутийка. Заместител. В случая трябва да говорите с човека, който предлага въпросната кутийка за LightJockey. Това е изгъсна. Нищо му няма. С въпросната кутийка за LightJockey и той ще ви каже дали има опция да работи с 4 вселени. Но самия Мартин е ограничен фабрично, той може да работи с не повече от 4.
Това е. Сега, на пазара има много различни алтернативи. Сега, предполагам, гледали сте в OLX и в AliExpress и в Temu. Всичко работи. Всичко работи. Единственото, което е важно да знаете, когато си купувате китаец за Y2K, е, че за да инсталирате драйвера, трябва да махнете електронния подпис вътре в самия Windows. Ако разполагате с Windows 10 или 11. Когато се рестартира самия лаптоп, се влиза в старт меню с Shift и оттам се избира опция при старт. Ачо, тия неща налично ще си ги говорите. Аз имам един въпрос. Има въпроси. Аз имам въпрос. Ще обясна после. Имаме в момента 20 аплайта с двата ебара. Как мога да направя така, че ти да не си на участието и си ползвам сам нещата? Може ли някой да дойде? Има ли някой желащ, който... С две думи да си света сам. Да, идеята е това да го... Защото Ванчо каза, аз пари за осветител не давам. И аз предпочитал си ги взема аз, ама ти ги давам на тебе. Това е между другото много добра идея. Има ли някой, който иска да пробва да работи с това нещо? Който бачка с Y2K, който има някакъв. Има ли някой, който работи с Y2K всъщност? И иска да пробва да разцека малко? Да види за какво става въпрос. Никой ли? Стига бе хора, не хапя. Срам ни е. Срам ви е. Искаш ли ти да пробваш? Аз ли цъкам? Да, лацко. Да, ще цъкам, ай. Ще цъкам, кой бе до пари. Сега ще ти обясна две важни неща. Оттам нататък ще оставя ти да пробваш. Сега. Да се изгъсна, защото е на програма. Така. Абстрахирай се. Свърши тока, свърши всичко. Сега. От най-горното меню са ти подредени нещата по цвят, като последните 4 са празни. То си пише. Това е цвета на аплайта. Да, отгоре ти е... Това е с бял цвет. Това са ти цветовете на аплайта. Надолу имаш първа програма на стойките, т.е. надолу се променя само аплайта, надясно се променят само стойките. Имаш blackout тук, имаш блиц тук, имаш бяла светлина тук. Прой, да. Окей. И оттам татък си ти. Има и небесно кафява, има абсолютно всичко. Между другото, минуса в по-старите софтуери е, че няма общ контрол на цветовете. Но идеята тук е, че може да се сложат абсолютно елементарно. Абсолютно елементарно се прави. Разполагат се... А що стойките не са зелени? Защото в момента ползваш програма преливане, която е да се сменят цветовете. Окей, ама ако не ти харесва скоростта, от Enter можеш да си забързаш или забавиш. Абсолютно. Нагоре-надолу да си забавиш програмата, така че да ти е окей. Сега е много забавен. Скоро няма мръдне. Така. Това е логиката. И идеята е, че казват ти някакъв цвят, дори да ти кажат небесно синьо или морско синьо или пепел от рози. Ако има пепел от рози, се отива наръчно и когато отидем наръчно, звъните на вашия най-добър приятел осветител и той ви прави цвета ръчно и от това нататък този цвят се отнася за абсолютно всички програми вътре. В случая, това, което ни позволява Direct Access панела, е да си наредим различни програми. В случая, логиката, която аз съм използвал, е разполагаме програмите на стойките надолу да са еднакви. Имаме първа програма с преливане, която е за начало на събитието. Имаме балада, които са 2 по 2. Имаме мюзик, което може да е всичко. В случая това са различни диоди, които се еднакват. В случая не свети. Идеално. Така, имаме хоро, което вместо 2 по 2. Това е супер универсално. За бяла роза, за такива ганки ни прави хора. Има фиеста, която е малко по-цветен вариант. Това не са готови програми. Това са ръчно правени програми с цветове и диоди, защото когато са ръчно правени програми, ние можем да ги контролираме от тук, заедно с движенията в Apply. Това е ценното тук. Защото когато ползваме готова програма на стойките, ние не можем да я синхронизираме по този начин с общ панел с движенията в Apply. В случая на първи ред Apply не се променя. Променя се само стойка. Логиката е така.
надолу се променя аплайта като движение, надясно се променят стойки като динамика. Сега като натисна, трябва да се промени аплайта, така ли? Абсолютно. Добре, не ползвай само колона номер 3, моля те. Айде. Да, че не се навижда. Аплайта не се променя. Бяло скрит. Не го сменяш аплайта. Защото бяга бяла светлина на бял случай. И бягат знамена. Не ти го зелено. Реално и сме пуснали бяло, зелено, червено да бяга, ама това е... Да, че си успя. Малко си прекалих с програмата. Еми то идеята е, че трябва да има някакви готови неща, които да не ти трябва осветител. И вече булката, ако много иска и държи на пепел от роза или някакъв подобен цвят, го пускаме наръчно. Покажи някакви неща, които ги няма на... Как се прави цвят? Еми, ще ви покажа набързичко как се прави цвят. Скъпия цвят. Това са само ефтини цветове, нямаме. Така. Кажете ми един цвят. Пепел от рози. Окей, пепел от рози, за да го направим ни трябва червено и ни трябва бял. Това, кое се видя на Photoshop. Винаги можем да му добавим малко амбър, за да пипнем цвета, да стане малко по-контрастова. Добре, ама сега примерно можеш да го направиш на два цвята и да се преливат. Естествено. Или на три по две. Само че трябва да го махна. Покажи някакви неща, където ги няма фабрично. И обжета ли как го прави? Само за соки или го запаметява? Моля? След това само за соки го запаметява. Вече спря екран. В случая един цвят си го запаметявам и го запаметявам в няколко различни файла. Не знам дали виждате, но само си ги подреда по име. Това са ми цветовете. Само да ги дигна някъде по-високо. Това са всички основни цветове. Като отпред си пиша, нали, името на устройството. Просто за мен така е по-лесно, за да мога да го намеря в целия списък от всички хиляди програми. Правя си един цвят, кръщавам го Uplight и името на дадения цвят, след което го правя в няколко различни варианти. Тъй като първата настройка, кажем на Кихлибара, с програмата му запаметявам и Scene Time, или време, на което да седи дадената сцена. И ако за това ги кръщавам и бързо, и бяг, защото има промени в фейда, има промени и в времето на самата сцена. Но логиката е това. Правя един цвят, кръщавам си го, първоначално с името на тялото, за което става въпрос, кръщавам си цвета и след това го пробвам с различните ефекти, които са бягащите светлини и нагласим стойности, за да може това нещо да работи автоматично, без някой да се занимава да го ръчка. Знаеш, има малко проблема аз с това. Моля да се дам, защото се отворят там тези... Питай. Точка също държата. Няма значение. Много често, като говоря с френсите, като работя, го казвам, искам това да е 3 секунди, след това да е 5 секунди. Другото обаче, преливката между тях един път идва много рязко и трудно успявам да направя да е плавна, въпреки там, че му казвам, задавам му време... Кое му задаваш? Fade time или Scene time? Fade time. Прямо го дам да е по-дълъг, за да може да стане плавно, а то пък става резко. За целта, по принцип, в Logic, когато зададем един цвят, автоматично ни прави тази стойност да бъде Fade. Трябва да бъде Fade, за да се преливат. Fade. Когато искаме да е рязко, правим Snap. И когато е на Snap, а за това вътре в имената си пише и Snap. Всичко са фейдове, долу е Snap. Аз го правя чат път без искам да знам как това е. Това е едното нещо с снаповете, другото нещо е в синхронизацията между времето на сцената и времето на самия фейд. Нали, с едното определяме колко време да седи дадената сцена, с другото определяме колко време да се прелива следващата вътре. Тоест колко време да се засичат двете. В случая, когато се прави преливане на бяло и синьо, само да си го пусна.
Това е Blue Light. Сега кое прелива? Uplight. Ага. То работи по същия начин. Използва две програмки. Едното е програмата за цвета, втората програма е за самия ефект. Тоест в случая ефекта е през едно да им пусне бяла светлина. Тук използвам бавна подложка, за да може максимално време, когато се разменят двете, да остане бялото назад. В случая, когато са направени по този начин, сега, само една секундичка, че това трябва да се вижда. В случая виждате, че всеки един ред, всяка една секвенция има брой сцени на нея. Тук пише статик, защото това си е статика в случая. Има време за сцена и има време на преливане. И когато те са зададени правилно за дадената програма, когато ги намаляваме процентово, те си седат както трябва. Така че много е важно нещата да се смятат предварително и да се пишат, защото става съвсем различен ефект. Както Марти каза, почват много рязко да се сменят. В случай ние можем да го постигнем същото, когато ги намалим на 1%. И то пак ще стане рязко, но идеята е, че вече фейт тайма става 0,05 секунди. То няма време да стане. Така, други въпроси? Аз съжалявам, но като свързва жената и... Така е. Да. Я покажи на стойките нещо, което... Сега ще покажа един интересен ефект за поета. Само секунда. Това е така наречената бяла светлина. Това трябва да гледам настрани ли? Трябва да държи до мен. Добре, аз след така ще си го гледам. Да, може на това, може да така. Но, в случая, тук има две неща, които се случват. Само да отворя списъчето, за да виждате. На който му е интересно да си направи нещо такова. Било то в OHK, било то в някоя друга платформа. Логиката е една и съща навсякъде. Просто менютата се намират на различни места. Това е. Логиката е една и съща. В случая имаме подложка, която се отнася за цвета на аплайта. Над подложката на аплайта имаме програма с вкарано движение. В случая тази програма има 20 стъпки. Защото това движение минава 20 точки. Кое е специфичното? Специфичното е, че тук в тази програма се съдържа информация само за дадена бройка. Тоест, за да може тази програма да работи на синия цвят, тя трябва да казва всички тела са изключени, в този момент първо трябва да светне бяло, в следващия момент трябва втория да светне в бяло. Защото ако направим тази програма с, примерно, те са 20 стъпки, всичките са в сини, първа стъпка това е бяло, втора стъпка това е бяло, трета стъпка това е бяло, ние не можем да си играем с подложката. Какво значи да си играем с подложката? Всичко е в синьо в момента, нали така? Добавя му една сценичка и му слагам лимало. Добавям му още една сцена и му слагам зелено. Добавям четвърта сцена и вече имам 4 цвята. Запаметявам го това, както е. И сега целият поет се сменя в 4 цвята. Само, че трябва да махна от тук това. И си върви бялата светлина. Само, че е сложен на 7 секунди да се сменя, което е бавничко. Ако го сложа ръчно... А той сменя 4 цвята и минава? Абсолютно. Но ефекта с бягащата бяла светлина си остава. И това обаче трябва да са на различни DMX канали. Това ще да кажа, че задължително трябва да са на различни адреси. Значи
Абсолютно. Не може Всеки се да един uplight трябва да си Него, бъде да. отделен, на отделен адрес. Затова трябва много адреси. Абсолютно. Тези, които не са работили с SlideJoker, трябва да кажем, че примерно ако имаш програма 1, тя си функционира обаче, като насложиш програма 2, 3 или по, всяка следваща програма е доминантна на долната точка, се получава този бягащ бял ефект, защото той е сложил 3 да се сменят тия 4 цвята, но е сложил четвърта програма, която казва пар номер 2, искам бяло, след малко пар номер 3, бял, номер 2 да се изгасне. Да. Обаче си поема този екран, което проти. Абсолютно. Важното в програмата, която е сложена след тази, т.е. тази, която е по-доминантната, тя трябва да съдържа само зададената бройка сигнал. Точно защото приоритизацията върви от 1 до 12 конкретно. Има и повече. Има. Нека да почнем от кота 0, от началото, не? Има всякакви други варианти. Идеята е, че ако тази примерно съдържа за другите 20 бройки някакъв тип информация, ще изгубим информацията от четвърта подред, тъй като 5 е доминантна. Реално, тук логиката е, че от 1 до 12 е приоритизацията, като 12 е с най-високото. Второто меню, което ние имаме, са така наречените статици. Тук има един въпрос. Питай. Преди да продължиш, им един въпрос от Деве казаха. На кой му трябва това бягаща светлина? Къде може да го използва? Бягащата светлина е супер як ефект да се добави в някоя зала, защото когато хората влизат навътре и виждат как минава бялата светлина, супер много се кефат, защото е нещо различно. Показваш посоката на влизане. И това, и посоката на дансинга, ако пусна две да върват. Или към младоженците. Или към младоженците, или в случая към екрана, само че тъй като трябваше да ги нареда за 3 минути, ги наредих първи насам, а трябваше първи да почва насам, за да бягат към мен. Но това е другия ефект, който ползвам, е с двойните светлини. Може да питам нещо? Питай. Имам 20 такива пара, същи като вашите. Утре краси ще да поделя неговите, купувам от краси и искам да направя 40 пара да бягат. Трябва да направиш 40 стъпки и ти трябва 40 адреса. Тоест слагаш още 20 адреса нови. 400 канала. 400 канала, да. 400 канала. Как по най-бързия начин мога да направя в самия лайджоки, същата програма да влезе вътре. Същата програма... Ако си направил нещата първоначално както трябва... Първите 20, ако си ги направил. Първите 20. Защото аз имам тук движения, цветове и движения са отделни. Ето ти. Това са всички движения. Това са функциите. Ето го. Up, бяг 1.21 fast. Той е от 1 до 20. Бързо. В случая отваряш си тази програма, добавяш другите, новите 20 и става 1.40. Как ги добавяме? Едно по едно? Едно по едно. Добавяш ги така. Ема ти ги добавяш един път. Ти ги добавяш един път и тя работи с абсолютно всички програми, с абсолютно всички кюта, в които съществува. И това е супер удобно да се прави по този начин. Тоест, логиката е... Същото го направихме на една сватба, имахме 20 и аз реших да изненадам Ангел и подарих им още 20 на младоженците и в един момент станаха 40 и Ангел... Ще покажа и пак... Не, прави се за 5 минути. Направи го. Сега, в кютата... Не ме е чул, това е важно. Имаме списъци, страници. Моята логика за подредба е, всяка страница отговаря за определен цвят. Оттам нататък са ни структурирани вътре програмите. Всяка една програма съдържа сходни неща вътре в нея. Идеята е, че за да не се занимаваме да правим едно нещо 100 пъти, слагаме едни и същи програми и когато пипваме някоя от тях, те се отнасят за абсолютно всички останали. В случая, ако искам аз да направя нека да е някое движение, че тук няма да се види. Рън, ето. Ако искам по-бързо да минава бялата светлина, това говорим като осветител, нали? Като човек, който е по време на работа, само си отваря менюто и е завързал. Нали?
Но ако искам аз сам за себе си да си я подготвя тази програма, отварям я, отварям си секвенсъра, отивам на 20-та бройка, защото това ми е последната, ето там. Отивам на 20-та, добавям си 21-во, маркирам следващия пар. Ето в случая 20 пар има информация в него вкарана за интензитет, за цвят и това седи празно. Защото във всеки един момент аз мога да натисна бутон от статиците и да му задам стойност. Но това седи празно. Слагам му интензитет на 100, слагам му цвета в бял, защото ще се вижда най-много. Нищо, че има BLD отдолу, този цвят е много по-силен. В случая с конкретния пар. Оттам нататък, освен него, другите нямат абсолютно никаква информация. Другите си седат празни. Light UK има нещо много удобно за такива програми. Десен бутон. Icons. Show Programmed Fixtures. Тоест, всичко свети в синьо. Единственото тяло, за което има информация, свети в зелено. Има зелена рамка. Или, ако аз не съм на участие, аз съм си вкъщи и нямам оплайт в нас, махам си всички менюта и си гледам как се движи зелената иконка с информацията, което е супер полезно. По принцип, Logic има и офлайн визуализатор. Какво означава това? Има приложение, с което можем да видим даденото тяло как свети. Това не е окей за парове, не е окей за LED парове, защото не може да го симулира едно към едно. Офлайн визуализатора на LightUK се ползва главно за спотове. За спотове, за бимове и за такъв тип осветление. В случая това е много добър компромисен вариант, който така или иначе си го има вътре в LightUK и можем с него да си визуализираме как се движи. Програмите за стойките са по сходен начин. Сега. Каква е разликата между това да използваме, да си направим ние програма и това да използваме вградена програма вътре? Да, това е интересно. Така. Това е програма, само да спра фейна на вълната. Това е нещо, ръчна програма, само че при местенето на стойката избягва един адрес. Окей. Значи тия парове на стойките всеки на отделен адрес ли е той? Или всеки може да цялото? Сега, интересното при тези стойки конкретно е, че се получава точно това, за което говориш. При нас всичко е на отделен. Всеки един пар си е на отделен адрес, но всъщност тук е игра с самия профил на стойката. Защото има един профил, който обхваща тимера и обхваща последните два адреса, които са за програмите вътре. И има отделни вътре профилчета, които са за всяко едно парче. Както виждате, имам предна лява, предна дясна, задна лява, задна дясна. Под нея имам лед, първи лед, втори лед, трети, четвърти. Това са разположения, както е сватбата. От една страна самодълженство, от друга страна е диджей. Да, фронт е предно осветление, пак е контра. Най-лесно и просто казвам. Сега, в случая това нещо... помага много и на фотографите и на видеооператорите, да знаете. Това ще го изкоментираме, но в случая това се прави при профилирането. Прави се един профил, който обхваща първи канал и последните два, тъй като това са 20 канални. Димера има един от първите, последните два са им ефектите. И за да мога да командвам всеки един пар по-отделно и да ползвам вътрешния прозорец за смяната на цвят на LightUK, правя отделни профилчета за всяко едно парче, за да мога да ги командвам ръчно и да им задам цвят, което ми спестява
супер много мъка. Какво имам предвид? Ако искам да им задам цвят, си ги маркирам и си ползвам ето тази палитра, без да се занимавам с глупости. Защото цвета го имам директен. Ако обаче аз нямам тези профилчета, аз мога да сложа едно RGB, но това RGB ще се отнася конкретно само за единия пар. Няма да се отнася за цялата стойка, тъй като те са червено на първи е на втори адрес, втори червен на втори пар е на шести адрес и става е така. И трябва да се командват от тук. А тук нямаме цвят. Тук имаме само стойност. Ето, червен диод първи, втори червен диод, трети, четвърти. Да. Сега, виждате, че се движи светлина. Това е удобството, което казах за това да си правим ръчно самите движения и ефекти. Бонуса, който имаме, е, че когато някой фотограф или видеограф ни каже махни го това синьо, ние можем да го махнем това синьо, когато си поискаме. Без да се мъчиме. Показвам. Махни го това синьо. Махаме го това синьо. Маркираме си 4 бройки и му слагаме една нуличка на синьото. И сега синя светлина няма да бъде. И всяка една програма, която му пускам, няма да има синя светлина. И всичко ще е добре. Колко ще трябва да спре? Това е. Но за да можем да ги правим тези неща, трябва сами да си правим програмите и движенията и ефектите на осветителните тела и трябва да знаем как да ги правим. Или звъннем Начо. Или да звънете на някой осветител. Може и на мен да ми звънете, няма никакъв проблем. Абсолютно. Може по Гълъб, може и по Револют, като... Всичко е по банка, стига! И фактура издаваме, спокойно. Аз си ги вкарвам по сметката и си ги декларирам. Точно така. Но, утре ще църне проверка. Имам група, която те първо ще се почва да качвам вътре информация, свързана с как се правят програмите, с някакви демонстрации. Тя е напълно безплатна. Ако искате, потърсете ме, за да ви кажа къде да влезнете, какво да цъкнете. Трябва да си напишете само имената, телефона и да отговорите на един от 4 въпроса. Дава ви се достъп до групата. Колко пари имате? И си действате. Това е абсолютно безплатно. Идеята на тази група е да качвам всяко съдържание, което би било полезно на хора, които се занимават с осветление или имат осветление или искат да се занимават с осветление. Защото тук ценното не е да знаеш как да направиш едно нещо. Тук ценното е да го направиш, защото това си е къртовски труд. Както и да го види човек, това са над 795 кюта. Отделно са в тези 795 кюта има около 50. Не са 52, по-малко са. Просто не са. Чакай да ги сложа по номер. Представям краси, ако че се сменя осветлението през него, когато се побъркаш. И да кажем, че не са 331, а са 120. 120 секвенции, като най-готиното е, че тия секвенции в тях може да съдържат до... Нали, имат... Последните 3 са с по 81 стъпки. Демека една програма има 81 програми вътре. Тоест тук ценното не е да знаеш как да го направиш, ценното просто да го направиш. Защото си отнема време. Този бакъп, така както го виждате, с 4 стойки и с 20 парчета, което е нещо супер разпространено и супер окей за носене и за светене, отнема 12 часа да се напише цялото това нещо. 12 часа... Ама като знаеш какво правиш, защо аз не го напиша? Ако не знаеш какво правиш, мога да ти отнеме и повече време. Но идеята е, че това си отнема времето и съответно това, което спестяваме е чуденето по време на участие, как да спра синьото, как да направят... Хубавото е, че се прави веднъж и след това работи. Абсолютно. И след това могат да му се добавят всякакви нови неща. Могат да му се добавят различни движения на стойките, може да се добавят различни ефекти за плайта,
Като моята идея е да правя всякакви различни ефекти, да ви ги публикувам, за да виждате кое ви харесва, да виждате как се прави, за да може да го ползвате и вие. Това е идеята. Така, някакви въпроси имате ли? Полезно ли ви е това, между другото? Полезно ли ви е, между другото? Аз така и не ви попитах. Може ли да се направи LGK автоматично да се сменя програмите в такс музика? Абсолютно. Но трябва да се направят от самото начало програмите по този начин. В този случай, ако аз това Q го хвана и го запаметя цялото, спусъците му да са по аудио, то ще си го запомня. Ето в случая, хващам подложката, слагам го верителчето, натискам Save. Само да видя коя е програмата. Окей. Нататък тази програма си остава Аудио. само аудио. Абе, каква е идеята да остава на аудио? Идеята да е на аудио е, че Да се сменя всичко в такс музика. всичко може да е в такт с музиката, като използва атмосферния микрофон на самия лаптоп. Или ако го вържеш към... Да, като за да можем да включим самия режим звуков, трябва да отидем hardware setup, аудио и трябва да си пуснем аудио аналайзър, който ни ползва само картата на лаптоп. Пускаме си го. Това е изключено, това ако сложиме CD вътре в самия лаптоп, то може под самото CD да направи осветление, което също е готин вариант, но рядко се ползва. Другия вариант е да използваме аудиото от Winamp. Да, фащате си аудиото от Winamp, но няма серато. Това е положението. Много е... това е нещо 98 година, хора. Аз съм 98. Нали? Но готиното е, че ето пускаме аудиорежима. Ой, 10 минути. 10 минути има. Влизаш в овертайм маска. Оле, мале, лей. Добре, питай някакви въпроси, ако някой има и... Някой иска ли, любопитно ли му е на някой да знае как да вържа MIDI контролер към WatchOK? Няма такъв тук. Няма такъв. Окей, имаме и MIDI контрол, имаме и таймкод от WatchOK. Същите неща ги имаме в по-новите софтуери, но тук става въпрос за хора, които искат с това, което разполагат, да видят аджаба какво може да се прави. Конкретно за WatchOK. Някакви други въпроси към мен конкретно за приоритизация, за статици. Окей, примерно, едно от нещата, които често ме питате, как може да разделя цвета на Uplight с цвета на стойките. За целта си ползваме, или в случая аз ползвам статици. Тези статици съдържат цвета на стойката. И може да видите, че от 0 до 10 са празни, защото не съм добавил за Uplight отделни цветове, но за стойките имам от 10 до 20. Като идеята е, че аз съм ги направил на бутони. И ако искам, или ако някой ми каже, пусни ги тия стойки в жълто или пусни ги в червено, аз мога с една клавишна комбинация да го пусна това нещо. Сега, хубавото на статиците е, че те имат така наречения тогъл вариант и флаш вариант. Флаш вариант какво означава? Когато надеме флаш, щом го задържим, работи. Пуснем ли го, спира. Тоест ние можем да го задаваме ли дали да е флаш. Защо си се направил на стойките бяло? Моля? На стойките, защо не си се направил бяло? Сега, аз имам 3 варианта за бялата светлина и за блицовете. За да може каквото и да съм правил на живо, да съм правил корекции, да имам бутон, чиято дума да е законна, ако мога така да се изразя. Това са така наречените background Q-та. Background Q-то е с най-високата приоритизация навсякъде. Така. В случая първа програма е бял блиц копче. Това е една програма, която съдържа информация за цялото осветление. Всички, които ги няма в момента, абсолютно всичко. Абсолютно всичко. Съдържа 4-те стойки, 20-те аплета, съдържа информация за лошове, бимове, всичко. 100% тимер, бяла светлина и процентово стробо. Тъй като всяко едно свети по различен начин и мига по различен начин, стойките на 83% мигат по един начин, аплета на 83% мига по друг. Затова се прави обща програма, чиято когато я пусна, да няма нищо да няма бърга. Тоест тя е override. Аз какво мога да правиш още от тези програми?
примерно като работи на началникъв режим, и не си имаш къде да се шива копче, само хервес да че правят срок. Абсолютно. Тук имаме вариант за 5 различни едновременно, като ние можем самите background кюта да си ги правим на копчета. Или в случая, само секунда, когато го освободя, аз съм си направил конкретното background Q да ми е на бутон Escape. Тоест ние нямаме ограничения. Можем да ползваме колкото бутони искаме и да имаме примерно един, който да е за маковете, един, който да е за такова, но важното, което трябва да се знае, че секундата, в която сменим background Q-то, предното вече не важи. Затова аз това, което правя главно, е слагам си един блиц, слагам си една програма, която да е за фотографите по време на ритуал, която да свети в бяла светлина. Ето го надолу. Значи това са 4, това си е конкретно на тези стойки. На CLB петиците си е топло бял цвят, той си е към 4000. Това го ползват фотографите. Да. Викат му мъртвешкото. Това е само белия диод. Тоест тук няма друг цвят. Ето. Ето ти го, не е чисто просто. Няма, друго няма. Но това е CLB5. CLB8, белия диод е с температура 5000. В случая, за фотографите, тъй като съм си говорил с тях, за тях е по-окей, когато цветът е неутрален, когато е към 5000, както е дневната светлина. Но това много зависи от залата, в която се намираме. Защото в някои случаи по-топлата светлина им по-добре, в друг случай неутралната към 5000 по-добре. Апплайта, примерно. Трябва да си питате фотографите, кое му е окей, ама като имаш варианти, той е окей. Сега, апплайта конкретно, той е на 5000, само видя коя бройка, 20. 20, къде е изпусна и работи даже вече. Между другото, тази падна от... 1,70 и 80. 1,80 м. Да. Падна и работи още. И все още работи, така че... Китайца работи. Здрав. Но може да видите каква е разликата в температурата. Огромно. Абсолютно. И следователно моето лице, това е по-неутрално. Това ме пожълтява. Това нещо го имам на копче. Другото, което обичам да добавям, е бяло, зелено и червено. Тоест българското знаме. Айде, пускай. Настойките не. Има ли ги настойките? Има ги. Някъде. Чакай да го изровна. Тоест, това е на апплайта в момента минава. Да. Аз пък го гледам там. Къде минава? Да си слагаме такива знамена, които да си има. Да, че тук няма бяло, зелено, червено. Ще изчакай, ще дойде. То си да върти, да. Добре. Навсякъде. Ама това само на един адрес не става. Това на един адрес не става. Това трябва да се това и на 3 горе-долу мога да го догодиш. На 3... да ти кажа честно, на 3 пак ще е тегаво да стане, защото имаме предвид, че ако се размести, става обърнато знаме и проблем. Някой го е правил много. Аз имам опит с обърнатите знамена, признавам си. Човек се учи докато е жив. Приячо посоката. Гледат към нас и гледаме към тях, са две различни неща. Да, това е. Всеки път е различно. Докато не се научи да си представя нещата огледално, там вече. Добре, пусти, ако имаш стойките и да приключвате вече, че след малко... Не можеш да си платиш овертайм. Не можеш да си платиш овертайм. Няма. За стойките, ама ще си го направя. Добре, да се тая. Няма се омазах от бакъпи тук. Окей? Има го изтък. Значи, ние с две вселени, нали така се казва, ползваме 40 аплайта, 4 T-бара, 8 ли лоша бяха? 8 се водят, 4... това ли е нашето? 4 мувинхеда и 5 тия LED пръчките, деца голямите. И това нещо ни е напълно достатъчно, нямаме място, където някой да ни е поискал нещо, което на нас да не може да го направим. Което е напълно достатъчно. Да, и в случая имам различни библиотеки. Покажи само цялото там, къде... Това е целият цирк, който даже не се събира. В случая... Нали, къде попита Миро? Къде попита за това? Миро. Ето това е осветлението, с което ние ходим на участие.
Като... Не всички неща ползваме. Не всички неща ползваме, ето тези 4-те отгоре не ги ползваме. Това са ето тези двете, скоро не сме ги носили. Но идеята е, че тъй като вече става супер много осветление и става трудно, както във всеки един софтуер имаме така нареченото групиране. Ето в Лайчуки е най-якото. Най-хубавото е, че се правят веднъж, има вариант. Ефтин вариант, по-скъп вариант, най-скъп вариант и ти като си ги направил веднъж всичките, няма значение с какво ще отидеш. Абсолютно. Отиваш си само с едните плайчета, те си работят. Отиваш с другите, работят. Абсолютно. И можем да си ги маркираме. В случая при профилирането, за да мога да командвам буквално всеки един диод, им изкарам, тъй като лошовете са на 3 кръга, им изкарам за всеки един кръг, както е на стойките, но тъй като Logic има ограничения в иконките, които може да се ползват, стойките в случая нямат. Спираш, нали? Да, се прекалих. Ай. Да. Това беше от мен. Благодаря. Надявам се да съм ви бил полезен. Красия късметлия, че има теб. Кажи го пак. Красия късметлия, че има ангел. Добре, супер. Чакай да. Че не пазител, а осветител. Да. Това е. Ачо, всички гледате през цялото време почти между 10 и 20 човека. Тая година Light до година Obsidian. Айде.